Колкото повече се опитваше да избягат, толкова повече руните се връщаха по тялото й. Те не бяха просто символи, те бяха окови, преследваха, защото тя принадлежеше на мрака, колкото и да се опитваше да се скрие в светлината. Ало, Лена. Добре съм. Преди малко се видяхме. Не се притеснявай за мене. Днес беше хубав ден. Знам, че с Лук сме в доста лоши отношения. Разказах ти малко част. Просто в момента нещата не са толкова добре. Той има нужда от време, както и аз. Пък и днес имахме забавно, странно запознанство. Така че не е нещо, кой знае какво.